Добре дошъл в поредицата ни от видеа, свързана с прочистване и детокс на организма. В това видео ще обсъдим един много важен въпрос, а именно имаме ли нужда от прочистване. През повечето време ние хората живеем с неразположенията си, като ги приемаме и не се запитваме защо науката не ни е предложила решения, тъй като да страдаш е станало новото статукво. Информираността е много популярен термин в днешно време. Всички казват, че е нещо много важно. Възхвалявана като източник на сила, информираността дава солидна почва, свързвани с хора и ни помага в живота. Какво обаче означава да сме информирани, ако не знаем какво всъщност се случва вътре в нас? Ако не осъзнаваме истината, че ставаме податливи на болесни симптоми и състояния все повече. Сякаш днес всички сме здравни експерти и всеки знае кое му помага и кое не. Това е лесно, когато не сме хронично болни и сме в неведение за евентуално влошаване на здравето ни. Когато сме на 20 и си правим шейкове с протеинна прах или бадемово мляко, приемаме много белтъчини, намаляме зърнените храни и споделяме в социалните си мрежи колко добре се чувстваме, но всъщност това се отнася за състоянието ни в момента. Дори когато се чувстваме неуязвими и се хвалим колко енергия ни дават модерните диети и спортни режими, ние не подозираме какво би могло да се развива в тялото ни, да се обърка в даден момент и пред какво може да се изправим в бъдеще. Предстоящи или минали излагания на токсини, за които дори не знаем, биха могли в някой бъдещ момент да доведат до синдром на хроничната умора или множество други симптоми и болести. Ако не разполагаме с достатъчно информация за причинителите на тези проблеми. Нека сега да поразсъждаваме малко над въпроса: мит ли е прочистването? В областта на здравната грижа все повече се шири убеждението, че не се налага да взимаме специални мерки за детоксикация, защото тялото се пречиства по естествен начин. Експертите не разбират, че ние сме изправени не само срещу токсините на ежедневието, имаме си работа и с патогени, които се разпространяват с голяма скорост сред населението, причинявайки автоимунни и други заболявания и при млади и при стари. Изложени сме на токсични тежки метали, пестициди, хербициди, разтворители, петролни деривати и други съвременни химични отрови, които са неизменна част от живота ни. Специалистите, които твърдят, че нямаме нужда от детоксикация, не разбират и това, че високомазнините храни, които почти всички консумираме, било то стандартно меню, посредством балансирани диети, чрез интуитивно хранене, модерни палео и кето режими или хранене на растителна основа с акцент върху ядливите масла и соята, затрудняват естествения процес на детоксикация. Мазнините сгъстяват кръвта, а това пречи на тялото да се пречиства. Много известни личности, диетолози, експерти по здравословно хранене, здравни консултанти, доктори и други практикуващи дори препоръчват високопротеинови диети, без да си дават сметка, че голямото количество протеини автоматично означава голямо количество мазнини. Така се възпрепятстват процесите на детоксикация, за които именно тези специалисти твърдят, че са достатъчни да ни поддържат в добро здраве. Не може да имаме и двете. Не може да казваме на хората да си пълнят кръвта с мазнини, което пречи на черния дроб ежедневно да се освобождава от отровите по естествен начин, и в същото време да твърдим, че е излишно да предприемаме прочиствания. Колкото и здравословна да изглежда една препоръчана диета, защото изключва готовите, пържените и преработените храни, ако в нея се набляга на мазнините и протеините, без значение дали от животински или растителен произход, била тя кето, палео, веган или наречена с друг термин диета, свръхтоварът от мазнини ще доведе до понижена чернодробна функция. Сред целият този хаос хората трябва да знаят поне, че предотвратяваме сгъстяването на кръвта, като консумираме повече плодове, зеленчуци, листни зеленчуци и по-малко мазнини. Това е единствената възможност да се изчистваме от токсините, които тялото създава като естествен вторичен продукт и отпадък от вътрешните процеси, без да отчитаме изчистването от външните токсини, на които ежедневно сме изложени.
Когато черният дроб функционира по-бавно заради мазнините, се налага сърцето да изпомпва кръв по-усилено. Наличието на много мазнини в кръвния поток означава и минимално количество кислород в нея, което благоприятства развитието на патогените. Човек трябва да знае истината за патогените и токсичните тежки метали и как да ги премахне от тялото си, за да се възстанови от хроничните симптоми и страдания. И сега пак да се върнем на въпроса. Мит ли е прочистването? Категорично отговорът е не. То е от жизнено важно значение за всеки, който е загрижен за здравето си. Детоксикацията е работеща техника за борба с отровите на модерния ни свят, стига да я направите по правилния начин. Това е мисията на екипа ни. Да дадем нужната информация на повече хора, за да се издигнат над хаоса от шума и риториката на днешните здравословни, модни тенденции и да се радват на едно добро здраве и пълноценен живот.